Всички обичаме торти, сладкиши и кекчета, без значение дали са сладки или солени. Но приготвянето им, о, това вече е друга история. Трябва да загреете фурната, да нагорещите маслото в тиган, да изсапате хиляди съдове, да запотите цялата стая, постоянно се навеждате да проверите как върви. О, не, пак се изгорихте. Освен всичко, големите неефективни печки могат да повлияят силно на сметките ви за ток. Представяме ви Savermatic, кухненски уред за готвене, всичко в едно. Това е най-добрият начин да направите домашна пица, сочни сладкиши, вкусен пай, изключителен киш, майсторски палачинки и много други. Тайната се крие в двойно нагряващата се повърхност, която ви позволява да печете ястието отгоре и отдолу едновременно. Топинг от сирена се разтапя до съвършенство. Топинг от местни продукти се приготвя до златисто кафява коричка, изключително вкусна и хрупкава. Харчите много пари месечно за поръчки на готова пица, защо да го правите, след като може сами да си изпечете тънка или дебела домашна пица бързо, лесно и благодарение на Savermatic, вече може да се сбогувате с всичките ви форми за печене, защото сам по себе си Savermatic играе ролята на форма за печене. Сипете тестото директно в Savermatic и за минути ще получите перфектна торта. Печенето на киш никога не е било по-лесно. Просто добавете всички съставки в Savermatic, настройте времето и гледайте какво ще получите. Възхитителен киш Лорейн, приготвен с един уред у дома, а усъвършенствената незалепваща повърхност на Savermatic го прави идеален за приготвяне на вкусни палачинки, които изглеждат като майсторски приготвени в изискан ресторант. С Savermatic всички изглеждащи сложни ястия ще бъдат приготвени с един единствен уред. Но вижте и това. Отворете Savermatic и ще имате възможността да готвите от двете страни едновременно. Паржоли на грил, риба, колбас или пилешко от едната страна, приготвени едновременно с любимата ви гарнитура или вкусен топинг от другата. Или просто отворете капака на 90 градуса и ще получите изключителен незалепващ тиган, идеален за приготвяне на яйца, палачинки, сотирани зеленчуци и притопляне на останала храна. Savermatic съчетава функциите на всички тези кухненски уреди в едно удобно устройство, с което ще приготвите страхотни супи, паеля, цели ястия, канелени рулца и дори горещ ябълков пай. Здравейте и добре дошли! Аз съм Джени Бонд, а към мен днес ще се присъедини човекът с изключителни готварски умения Марк Гил. Здравей, Джени, как си? Радвам се да те видя. Истински се вълнувам да бъда тук днес заедно с уникалния Savermatic. Това е най-многофункционалният уред за готвене, който някога сте имали в кухнята си. С него ще приготвите всичко по-лесно, по-здравословно и най-важното по-вкусно. Толкова е досадно да чакате доставка на пица, нали? А замразените пици са пълни с изкуствени добавки, консерванти и се затоплят много бавно. В крайна сметка, ако трябва да сме честни. Освен всичко, имат и вкус на картон. С Savermatic може да си приготвите прясна домашна пица по ваш вкус. Толкова е лесно. Първо, трябва да сложите тестото в уреда и просто да го разтеглите по дъното. Продължете с любимия си сос. Добавете малко кашкавал, чушки, гъби, пепероне, маслини и още кашкавал отгоре. Сега всичко, което ще направя, е да затворя капака, да настроя таймера на 15 минути. И това е всичко. Едва му усещам топлината по повърхността на Savermatic. Възможно ли е това? Това е така, защото Savermatic използва концентрирана топлина отгоре и отдолу едновременно. И по този начин се създава ефект на 360 градусова фурна. Но тук площа е по-малка, само върху която е храната, докато обикновена фурна изисква загряване на много по-голяма площ. А това е загуба на енергия, време и пари. Добре. Само за 15 минути имаме свежат, сочно домашно приготвена пица, от която ще ни потекат лигите. Приготвянето на домашна пица никога не е било по-лесно. Благодарение на Savermatic може да се насладите на тънка или дебела пица с хрупкава коричка, покрита с любимите ви продукти. Толкова е лесно, че всеки може да си я направи у дома, докато се забавлява. Идеален е и за десерти. Сега ще го използвам за изпичане на вкусен ябълков пай. Сложив съм тестото, сега слагам нарязаните ябълки отгоре, като ги подреждам ето така. Взимам и един компот и заливам всичко това. Настройвам таймера и затварям капака. Само за 30 минути получаваме най-добрия ябълков пай, който някога сме приготвили. Перфектен е! Savermatic е идеален за печене на всички любими сладки лакомства, торти, пайове и тарталети, винаги изпечени до съвършенство. А благодарение на неговото незалепващо покритие, той е идеален за вкусни домашно приготвени палачинки, от които биха ви потекли лигите. Следващата изненада за вас. Това е подвижна панта, която разделя уреда на две отделни различни зони за готвене. Зоната за пържене има хубава висока рамка, което я прави удобна за пържене на всякакви продукти в собствените им сокове. Другата зона представлява домашен 30 см грил. Добавяме и невероятните каналчета за изцеждане на мазнината и леко повдигнатия край за лесно обръщане на храната. Хайде да погледнем тук, за да ти покажа нещо наистина страхотно. Искате да спестявате време? Знаете ли колко тенджери, тигани и съдове ви трябват за един стек Диана у дома? Не забравяйте, че има две страни за готвене. Домашен грил от едната страна. Да, всичко тук е перфектно приготвено на грил, но аз се влюбих в това как цялата мазнина се отделя в каналчетата. А от тази страна сме сложили продуктите за соса за стек Диана. Погледнете, само след 20 минути той е толкова гъст.
Перфектно. И така, тук вече са моите стекчета, взимам соса и след като ги залея, искам да гледате внимателно. Обърнете внимание на карамелизираните лукчета, погледнете цвета на чушлетата. Вижте колко гъста и еднородна е сместа. Следва нещо вкусно. Паеля. Гледайте внимателно. Вдигам капака на моя сейвърматик. Толкова е лесна за приготвяне. Първо сипвам ориз, ето така. Да. Добавям пилешки бульон, ето тук. Добре. Следва тайната съставка, шафранът, който придава този дълбок наситен цвят. Добавям малко сол и черен пипер и стигам последно до колбасата, чоризо и всякакъв вид морски дарове. Да, наистина е толкова просто и лесно, Джени. Затварям капака, настройвам таймера и го оставям просто да се готви. Харесва ми фактът, че Savermatic е достатъчно голям, за да приготви ястия за цялото семейство. О, не! Какво? Забравих да сложа магданоз и чесън. Но с Savermatic това не представлява проблем. Ще ги добавя сега. Не може да бъде по-лесно. Ето го и чесънът. Е, в случая добре, че наготвим във фурна. Да се опитваме да достигнем тавата, което евентуално може да ни изгори, и всичко това просто за да добавим подправките. А благодарение на неговия изолиран капак, Savermatic няма да затопли цялата кухня, което би било голямо неудобство. И така, Джени, погледни тук. Представяме ви Savermatic, кухненски уред за готвене. Всичко в едно. Това е най-добрият начин да направите домашна пица, сочни сладкиши, вкусен пай, изключителен киш, байстурски палачинки и много други. Убедете се сега на телефон 91525 и поръчайте вашия Savermatic на изключителната цена от 169 лева. Направете готвенето по-лесно навсякъде и по всяко време, а приготвените ястия много по-вкусни. Единственият шанс да получите уникалния Savermatic е да се обадите на телефон 91525 и да поръчате незабавно вашия помощник в кухнята, който ще ви превърне в истински професионалист – Savermatic. За краткия период от само няколко месеца, хиляди от най-добрите готвачи по света откриха съвършенството в Savermatic и започнаха да го използват. Тук в пекарната ни Savermatic е нещо възхитително за всички нас. Има незалепваща повърхност, не е необходимо предварително загряване, а готвенето е всеки път равномерно отгоре-отдолу. Той е страхотен не само за торти, може да приготвите паелове, сладкиши, пици, всякакви неща. Всичко, което трябва да направя, е да затворя капака, да наглася таймера и го оставям. Ястието винаги е добре приготвено. Savermatic е най-много функционалният уред за готвене, който съм виждал, защото отнема всички неудобства, съпровождащи готвенето. Без стрес, без мръсотия и благодарение на вградения таймер, храната излиза винаги приготвена до съвършенство. Вижте колко лесно е да се изпържат картофки в Savermatic. Сложили сме нарязаните картофки, а незалепващата повърхност означава, че не ни е необходима допълнителна мазнина. Тези картофки ще бъдат перфектно приготвени само за 15 минути. Ще направим омлет, добавяме няколко чушлета, малко сол, черен пипер и босилек. Смесваме всичко. Ето така. Сега затварям капака и вижте това. Само след няколко минути. Погледнете! С Savermatic няма невъзможни неща. Ястия за цялото семейство, без да цапаме други съдове. Имаме 30 см повърхност от двете страни, така че можем да сготвим за цяла армия. А сега ще добавя пилето към соса. Виж? Не мога да повярвам колко храна се побра тук. Всичко, което ще направя, е да настроя таймера, да затворя капака. Искам да запомните, че веднага след като затворя капака, вътре се създава 360 градусова среда за готвене отгоре, отдолу и отстрани едновременно. Така за няколко минути ние получаваме красиво, майсторски приготвено, като в ресторант пиле марсала, което ще обикнете. Да, Джени, ефектът на 360 градусовата фурна е уникален. С него получаваме равномерно приготвяне на храната отгоре, отдолу и отстрани. Навсякъде е перфектно приготвена, като същевременно капака задържа естествения вкус на продукта. Приготвянето на задушено месо в голяма фурна отнема около 2-3 часа, но Savermatic загрява много по-бързо благодарение на компактния си размер, който концентрира топлината и на функцията си за регулиране и поддържане на перфектната температура. Колкото по-скоро започнете да използвате Savermatic, толкова по-скоро ще започнете да пестите пари, енергия и време, а приготвените ястия ще станат по-здравословни и по-вкусни. Това, което обичам в Savermatic, е, че мога да си гледам Марс момчетата, докато кюфтенцата и пилето се приготвят. Не е нужно да влизам и излизам постоянно, за да проверявам фурната и дали яденето е готово. Приготвят се сами. Страхотно е. Само за минути, Джени, виждаш ли? Уау! Ние току-що приготвихме всички тези фантастични ястия за броени минути. Всички само и единствено с Savermatic. С Savermatic ще готвите по-бързо и по-лесно. Savermatic ще ви спасти много пари, благодарение на високата си енергийна ефективност. Той използва по-малко от половината от енергията и съкращава отново наполовина времето на приготвяне в сравнение с традиционните фурни. Спестете пари единствено с Savermatic. Представяме ви Savermatic, кухненски уред за готвене. Всичко в едно. Това е най-добрият начин да направите домашна пица, сочни сладкиши, вкусен пай, изключителен киш, байстурски палачинки и много други. Тайната се крие в двойно нагряващата се повърхност, която ви позволява да печете ястието отгоре и отдолу едновременно. Убедете се сега на телефон 91525 и поръчайте вашия Savermatic на изключителната цена от 169 лева. Ако се обадите и поръчате сега, ще получите като подарък напълно безплатно и този комплект от 8 силиконови формички за печене, които са идеални за печене.
печене на перфектни тарталети, кекчета и други вкусни сладкиши, без да има вероятност да загорят. Единственият шанс да получите уникалния Savermatic е да се обадите на телефон 915-25 и да поръчате незабавно вашия помощник в кухнята, който ще ви превърне в истински професионалист. Приготвяйте винаги вкусни и добре изглеждащи ястия за цялото си семейство и приятели за минимално време и минимален разход на електричество. Обадете се и поръчайте сега. За Savermatic не съществуват невъзможни неща. Граница е единствено вашето въображение. За бързо, лесно и удобно пазаруване посетете и нашия уебсайт www.telestar.bg. Възползвайте се от това изключително предложение на Telestar Direct Marketing.